Официален род Влади Хуанг и Павка Пувчо! Не Павка, Пувчо направо. Айде, Пупчо! Пувчо! Обичаме те! О, каква е бавка само от Хуанг? Айде, Пувчо, ти си по-мощен. Съдя в този матч Васото, официален спонсор на Дерби. Базиквам се тия саленги, не помня вече. Ау! Виждате Хуанг Майведър? Се затиска Пувчо въгъла. Не му се смей! Не му се спри, потроши го то, как ти се смее! Ау! Айде, Пувчо! Стига го! Пувчо, май въгъла! Стоп! Стоп! Съдята спира матча. Хайде, Пувчо, не въгъла другия път, че ще затисне и ще прибие. Вижте го. Вижте мой град, дай снимам. Няма вече. Не, вече сега починава с официалния матч. Кръжаваме се, разконцентрирай, че Хуанг ще бие и не тегли назад. Ооо! Аре бе, Пувчо, ще качваме в нета, бе, дево. Аре бе, Пувчо, пръсни му главата, бе. Бах ти как го жали. Това е Пувчо Тайсън срещу Влади Уедър. Оспорван клинч. Така, добре. Срещу слънцето ги виждам. Това е много долно и копелско нещо. Нали? Това няма така дума, ама... Да бе. Чакай. Да бе, играй, не се обяснявай, Пувчо, още малко остава. Ма докажи нещо в този рунд, че си го бил поне. Какво ще се прави отворен то? Абе, Пувчо, влез една серия в главата, бе, нева, какво удар за удар ще правите? Поне, ако не друго. Клинчи, да. Още малко остава. Айде, Пуфи, дръж малко на бой и ти не си кръжа. Стигаме да се пава до пук. Тън. Време! Съдята Нърд каза време. Айде, Пувчо, може да се гледаш.